искам да знаете, че това видео не го копирам от Емил Конрад. Здравейте! 100% съм сигурен, че на почти всеки от нас се е случвало да излезе навън с приятели, а те какво да правим, само този въпрос задават и е много дразнещо, когато изварят телефоните си и става тишина. Ей, какво става? Нищо е. А къде е Иван? Ей го! Сега какво ще правим? Това ще правим. Ами не може ли просто да си поговорим? От толкова време не сме се виждали. И да, така, после само какво стана, но аз му викам, така му казах и защото не знам. Обаче, вие какво мислите? Може би, защото така, но това е, защото аз съм... Какво? И също... казах така, но после така се оправим и така стана всичко, после стана. Стръгна, тя дойде, пиме кафе, нормално, оговаряме си и така, после... но после, да, но така и така, какво правиш? И да, и това така стана и... После му викам, абе вие да не си чатите във Фейсбук един на друг. Какво? Каза ли нещо? И така, много е дразнещо и гадно също, когато някой дойде и ти каже: купих си най-новия тъчскрин. Еми аз какво да направя? Аз си карам с това мое телефонче, което е за 5 лева и съм с него, защото не искам, като излезна през цялото време, да стоя на Фейсбук, да робя из интернет от телефона и затова с него мога много неща, като да светна с фенерче. И надявам се видеото ви е харесало, ще го коментирате и ако искате следите моята Фейсбук и Twitter страница. И до скоро, чао! You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle. Че не снимам ли?